Честита нова година на всички! Както знаете, тази седмица беше дебюта на първична сила по Netflix. И както винаги, се оказах прав. Прекален хайп за шоу, което се спекулираше толкова много. Не искам да звуча разочарован. Тъй, че ще кажа и добрите неща в случая. Та шоуто беше хайпано, като най-голямото седмично шоу на Рао в историята на бизнеса. Но истината е, че цялото шоу беше отнето от усиркванията на за Хълк Хоган. Да, определено трябваше да го спомена. Все пак, какво ми хареса, какво не ми хареса в Рала, време е да си поговорим, затова останете до края на това видео. Така, имахме прекалено ръчнат билд за самите големи мачове, като Пънк и Сет, разбира се. Мач със сигурност си беше силна страна на шоуто, със сигурност мога да го кажа. Нямам никакъв проблем да го кажа, така че да, абсолютно Сет и Пънк направиха матчът на вечерта. Скалата открива като буквално поздравява Коди Роудс и го признава като лицето на федерацията за последната година. Сега, тук идва и развръзката, а именно това, че Final Boss приключва. Всеки е шокиран. Никой не е очаквал това. Никой не е очаквал Final Boss образа на скалата да бъде тотално скратнат. Никой не е очаквал това. Това може да означава, че скалата няма да присъства в плановете за Catch Money. Причината може да е евентуалният главен матч, за който се говори, а именно Джон Сина и Коди Роудс. Първия матч на шоуто, разбира се, е открит с Tribal Chief Combat матча. Какво мога да кажа за този матч? Роман Рейнс си върна Уафала, чушките, които го признават като Tribal Chief. Матча не мина без намеси, както очаквахме. Това е матч на Роман Рейнс, все пак. Въпреки това, беше интересен. И тук не се случи нещо шокиращо. Но да, беше доста интересен. Следва Джон Сина, който открива Farewell тура си, като официално заявява, че ще бъде в Royal Rumble 2025. Не, че не го знаехме, нали, в случая, не, че не го знаехме. Промото му беше доста добро. Бих казал, че беше емоционално, беше вдъхновяващо, както всяко едно право на Джон Сина. Каквото и да си говорим. Джон Сина е един от хората, които определено могат да говорят на микрофона и е един от най-добрите. Даже бих казал, че е най-добрия на микрофона. Та, не, че не знаехме, че той ще участва в Rumble, но по-интересното е, че тизнаха, че Джон ще спечели 17-то, което означава, че ще се случи. Когато в WWE тизнат нещо, означава, че ще се случи. Когато тизнаха, че Коди Роудс и Роман Рейнс ще се случи на Catch Money 40, случи се, очевидно. Когато тизнаха, че Лив иска отмъщение към Рия Рипли, случи се, очевидно. Доста неща, които следват логиката, се случват. Окей. Въпросът е, какво правим с другите работи, които са дългосрочен букинг? Да, Джон Сина ще спечели 17 титла. Ще се случи със сигурност. Ако не се случи... Но да, като цяло ще се случи. Със сигурност ще се случи. Ще бъде доказан като официален GOAT. Или който не знае какво е това, The Greatest of All Time. Моите спекулации са, че Джон Сина ще вземе кралското мале. Наистина. Той казва в пълното си, че ще спечели кралското мале. До сега, между другото, не помня да е казал Джон Сина, че ще спечели нещо, че спечели кралското мале. Той, когато Джон Сина винаги е казвал нещо, винаги го е правил. Този фултайм рън, който ще получим, ще бъде безценен, така че оценете го. Наистина го оценете. Заслужава си. Определено. Ще видим Джон Сина в най-добрата му страна и ще си заслужава. Наистина ще... Лив Морган и Рия Рипли. Получи се добър матч. Колкото, нали, може да се каже, че е добър матч. Все пак Рия Рипли е скошна. И очаквахме това. Не е като да не сме го очаквали. Но да, Рия Рипли е новата шампионка. След матча се появи групария. Да, определено тук говорим за шоу, което е набутано с доста партаймери и легенди, без с сексуални завръщания като Беки Линч. Да кажем, имаше спекулации. Беше набутано с сегменти, както казах, доста. И следващия сегмент, който е любимия ми, разбира се, Хълк Хоган. Не оспорвам това, че е голяма легенда в кетча. Наистина. Не оспорвам неговите умения и така нататък и това, което е направил за бизнеса. Хълк Хоган излиза в цялата ръна и тя го усвирква.
определено си го е заслужил. Заслужил си го е. Никой не понася Хоган през 2025 година, особено след нещата, които просто знаем. Нали? Абсолютно знаем. Така че, съжалявам, окей. Нали? Дру Макинтайр и Джей Усо бих казал, че е неправилен победител, защото Джей победи. Мога да кажа, че матчът беше не беше нещо впечатляващо. Като цяло очаквах доста повече. Очаквах може би формацията между Кевин Оуенс и Дру Макинтайр, както видяхме в предния SmackDown. Но като цяло не се случи. Видяхме, че не се случи. Просто Джей Усо взе победата по някакъв много тъп начин и да, като цяло не беше правилен победител. Джей Усо спечели. Не схващам защо, но да. Мейн евента беше добре билнат матч между CM Punk и Seth Rollins. Всички очаквахме този матч. От толкова години очаквахме тази връжда. Наистина, толкова години чакахме тази връжда. Аз поне. Не знам за вас. Но аз лично я чаках толкова време. Ръшнаха го е. Абсолютно я ръшнаха. И ще ви кажа защо я ръшнаха. Защото Пънк победи Ронис чисто. Това беше най-тъпата идея. Че Пънк победи Ронис чисто. Всеки се чудеше как ще завърши този матч. Какъв ще бъде финишът на този матч. Ето ви как ще завърши този матч. Пънк победи Сет Ронис чисто. Да, никой не го очаквал, но случи. Очевидно се случи. Шоуто приключи и буквално това беше от шоуто. Но да, мейн евентът беше много добър. Просто се надявам да не прецакат връждата. Наистина, надявам се да не прецакат връждата. Матчът беше доста изпълнен с размяна на финишери, имахме счупени маси, не счупена маса, но нещо така да се бъркам. Все пак правим това видео след 2 дни. И така, сега. Разбирам, че шоуто беше направено за нови фенове и другата седмица ще получим нови сторилайнове. Преди да завърша с видеото, искам да благодаря на всички, които са се абонирали за този канал. Надявам се, че 2025 ще бъде силна година за канала ми. Аз бях Бари БГ. Ако ви е харесало това видео, абонирайте се за канала. До скоро!